24 май – Ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Денят, в който отдаваме всенародна почит към великото дело на светите равноапостолни братя Кирил и Методий, създатели на нашата култура. Пловдив е градът, в който празникът на светите братя се празнува за първи път. Годината е 1851, а датата е тогава по стар стил 11 май. Честването е по инициатива на Найден Геров, създател на първата гимназия, която носи името на светите братя Кирил и Методий. За първа година в тържествата за празника се включи и професионална гимназия по информатика и компютърни науки академик Благовест Сендов. Ученици, учители и родители бяха дошли в празничния ден. Гости на тържеството бяха кметът на град Пловдив, господин Костадин Димитров, негово високо преосвещенство Пловдивският митрополит Николай, командирът на съвместното командване на специалните операции генерал-майор Явор Матеев, областният управител на Пловдивска област инженер доктор Илия Зумбилев, председателят на Общинския съвет господин Атанас Озунов, началникът на РУО госпожа Иванка Киркова, заместник кметовете на Пловдив господин Пламен Панов, господин Владимир Темелков и господин Николай Бухалов, кметът на район Централен господин Георги Стаменов, народни представители, общински съветници, държавни и обществени служители, учители и просветни дейци, общественици и граждани. Виждам, че сърцата ви ликуват. Нека да се зарадваме, да вдигнем високо чела, защото и ние сме дали нещо на света, на все народи книги да четат. Книгата е знание, а знанието – свобода. Боговдъхновението на светите братя Кирил и Методий е едно от най-ценните национални съкровища. А ние сме техни последователи и техният подвиг е изключителен подвиг. Време е всички заедно, учители, родители, свещенослужители, държавници, общественици, да обединим усилията си и да съхраним бъдещето на България. Защото докато не осъзнаем славното си минало, не можем да имаме нито славно настояще, нито славно бъдеще. Единственият начин може да стане, когато работим за възпитанието на духовното израстване на нашите деца и възпитанието на християнските ценности и добродетели. Каза началникът на РУО Пловдив госпожа Иванка Киркова. След нея с поздрав към присъстващите се обърна и кмета на града Костадин Димитров, който отново посочи, че 24 май е най-светлият празник на духовността, книжовността и културата. От децата, които днес ще участват в това шествие на духовността, зависи да пазим и да предаваме славното дело на Кирил и Методий. С това дело нашите предци, нашите деди за пореден път показват, че са древните благородници на Европа. Такъв е Пловдив през вековете. Град на книжовност, град на духовност. Такъв е Пловдив и днес. Град на познание, град на образование. Благодаря, гордеем се с вас, учители, просветители, хора на словото, хора на писмото, хора на четката, на музиката, на културата, на театъра. Защото Пловдив е духовност, защото Пловдив е култура, защото Пловдив е онази искра на познанието, която всеки от вас разпръсква. Честит празник! Пловдивският митрополит Николай отслужи благодарствен молебен пред паметника на свети Кирил и Методий в двора на хуманитарната гимназия, носеща името на светите братя в град Пловдив, за всички ученици и учители и радетели за духовна просвета на народа ни. В края на молебена митрополит Николай се обърна към народа с архипастирско слово за празника. Достойно е в този ден да преклоним коленете на сърцата си пред светата икона на светите равноапостолни братя Кирил и Методий, да изплетем венци от благодарност
да украсим сияещите им в святост образи, с славословия, с признателност и похвала. Този ден мъдро е определен да бъде празник на всички учащи и учащи се, на всички преподаватели, учители, възпитатели, на всички духовници, защото не бива никога да забравяме, че българското училище е рожба на българската църква, на светата православна вяра, празник на всички творци на духовна култура. След като бяха поднесени венци пред паметника на първоучителите, светите братя Кирил и Методий, митрополитът, кметът, областния управител, генералът и духовниците застанаха начело на тържественото шествие, в което се включиха всички официални гости, дейци на културата и просветата, преподавателите и хиляди ученици от всички пловдивски училища. Учениците и учителите от професионална гимназия по информатика и компютърни науки академик Благовест Ценнов се отправиха в празничното шествие по главната улица на града, заедно с стотиците други ученици. Под звуците на "Върви, народе възродени", шествието премина радостно по главната улица на града. Училището беше предвождано от ученик с портрета на патрона на гимназията академик Благовест Ценнов. На всички по улиците на града направи впечатление стилът на нашите възпитаници и преподаватели.